И какво са е хора, аз Стоян. И днес ще правим ревю на моята стойка. Е, сега ще изфърля телефона и ще ти покажа. Ту знаете, аз съм фен от ТСК. Така. Ето, виждате, сега ще си сгъна стойката. И виждате колко добре се вижда. В момента не си държа телефоната, ще си го наглася. Виждате колко е добре, може да се нагласи, да се стегне. Аз съм решил да стегна малко. Но трябва да внимава, защото тя може да падне. Аз сега за първ път си я ползвам, нали, както казвам. Съм си я ползвам и съм много доволен от продукта. За жалост, кутия не ми дадоха направо, дадох си парите, направо ми дадох с касата бележка. И щех да правя анбоксинг, исках първо анбоксинг, но ревю. И ето ме мен. Да! Това ми е кочето там, това ми е кочето, не си мисли нещо. Ето, я... Стига пада, бе, да еба твоята мама шибана! Извинявам се много, ето. I'm sorry, YouTube, I'm sorry. Много хубава е тази стойка, бе, да еба. Аз трябваше да го питам, а не как се използва. Ще държа. Ай, тя па пада, бе. Ей, майка ти! Тя уж държава, вика. Мама ти ще ебеш, манако. Ето унази стойка. Унази... Ето унази там. Унази там. 12 лея, но стави за таблет, но за вкъщи, но причина за кола. Я се доски хех чупих. Чакай, сега аз някакво на камерата гледам. Тие. Тя ще съм телефона и ще пока. Това е стойката. Ето и ея и стойката. Виждате тук как се стяга. Тук слага телефона, нагоре не може. И краката. И като цяло това е стойката. Това тук може да се махне и сега ще ти покажа. И ето я и самата стойка. Така, сгъваме я. Затова я отвъртаме. Хорош мобил, си правя водка. Ето, виждате тази част, че я няма. Ето, сега ще поставя даже. И ето тази част. Може да поставите, сега ще взема един телефон, за да видите. Ух! Забрай, 100 мм напред и мога. Ох, майка ти шива. Как? Хора, в момента ще взема един друг телефон, той не е мой, макар е. Ей, Samsung. Ей, не е мой, на тате. Ама, тъй понеже мога нов, той не си го ползвай. Си, кутията като прах, аз естествено го исках, ама... Шшш, къде ми го да никой. А така, че спаси го отварям игра на него. Тук го Самсунга. И в момента ще пробваме нещо. Взел съм го само и само за пробвам нещо, ще да играя. И виждате телефона. В момента ще взема моя. Ето, вижте. Четирека телефона може да се сложи. И това е много интересно. Сега ще си бъркам, че ще... Ето хора, и това е резултатът, ето вижте. Мен лично да кажа, че много ми харесва. Ето така, слагаш си някакво телефон и някакво си гледаш. Това си го оставаш тук и така. Да, ето ни отново. И да, сега ще си ставя телефона тук. Ще майка ме дебо. О, господи, жив е, жив е. Чихи да убият си. Но това няма да по-скоро. Ще го проверим кутията.
Сега погледнете какво правя. Махам етикета на фанта. Искам да ми правя реклама. Тук ще си малко фанта хора, ще ми се пиеш. Мама ти. Да не ги. Вие нали знаете как понякога са такова, там просто не искам да покам. Тъпи си. Даже и капачката ще залепа, не искам да се гледа. Аз ще им правя реклама на теб. Те па не ми направи, на мен е реклама не мога ми направи. Съм пуци. Съм пуци, аз сега го казвам. Нищо мало. Иначе го покажи. Оф. Най-добре да го таковам, да го пребереш, защото тук не трябва да си ли. Така хора, сега си взема чашата ми. Тикета го хвърлих на земята. Тук. Ще махна стойката и ще си помалко фанта и продължаваме. Това е фантазм, си я купил, тъй че. О, не тяни. Така. Не зарай хора. Аз съм бате Бойко, аз съм бате Бойко. Аз съм бате Бойко, аз съм бате Бойко. И я кавава. Ако знае това колко гъдно мирише. Защото мога използвам за маска. Това е предназначено за тук. И така нека продължаваме. Че ще тук да че нова електроника има тук. Ето. Ето това е стойката. Краката им могат да се таковат. Знаете какво са, брат? Знаете какво е преди. Много добре знаете хора. Да. Стойката е много гъвкава. Нали, кажете. И... Ето това много ми харесва тук. Беличко, мекичко. Погледнете колко е. Някакво важно е да е поне максимум... Чакай, да еба. Максимум да еба е толкова, да, защото ако е... Защото, да, е, е подобно. Така. Малко по-широко. Иначе ако е така, така... То буквално някакво пада, нали? Малко, малко по-разтегнато. Е така, кажи, че е много добре. Изучете тук, родите, че го върши. И да, а сега, как да го сложим? Много просто, много лесно, много екзотично. Samsung Argena. Нали си знаете си? Така. Така, сега просто го слагате, след това го стягате.
Да. Посветете по един палец и се абонирайте за канала с камбанката и според видео кресъл и напишете един коментар долу. Значи, какво да кажа? Стойката на мен, защото много ми харесва моят приятел Легов МБГ, който тук някъде ще ви вземе да се абонира за него. Той иска, той ще прави бокс също на нея, той ще направи нещо подобно на моя кът. Ама той ще прави боксинг също с кутия там, с да получи кутия, но той ще получи сигурно. Дано да получи. Той и да, по цяло. Ще правим влогчета хора, ревюта е така, чат път. Сега да сложим телефона. Ох, са малко от тази страна, защото замислите с некопчето, но не спре какво. И сега ще го разтегна малко, повече за да не падне. Ще си стигна. Няма се добре да ме виждате. Да. Цяло. Ето стойката, добре се вижда. Сега да ще си вземат стойката с мен. Не знам защо така се много се изкривява. Но е така някакси ще си я държа. Уау! Та, папешки път, надявам да ме кресо. Ако така, ме събнера за канал, до след път пари, за дълго трябва да ми го разкресо. И да, това бяха Събитрал Гейминг. И хора, иска само да кажа да се абонирате за Лего FMBG е тук. И да се абонирате за моя канал, ако ви харесва. Да се абонирате и след един палец и да коментирате. Да се абонирате да ви харесва и да, може да се абонирате. Да.